Една година война на украинска земя. Какво ще постигне руската офанзива? Задава ли се развръзка? Чии интереси защитава президентът Румен Радев в ролята си на миротворец? Бившият военен министър Велизар Шаламанов. Как руската икономика понася санкциите и загубата на енергийните пазари? За цените на храните и защо плащаме по-скъпо от западноевропейците? Предприемачът и журналист Георги Найденов. Предизборна социология ще доведе ли втория списък Магнитски до промяна на електоралните нагласи? Ще се стигне ли до редовен кабинет и ще успее ли някой от новопоявилите се партии да додрапа до Народното събрание? Социологът Първан Симеонов. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.